Здравейте, вие сте с Healthy Morning, сутрешното предаване на единствената здравна телевизия Код Health TV. Здравейте от мен. Любовта и семейството и любовта в семейството. Има ли универсална рецепта или всеки слага свои собствени подправки за успешен брак? Това е темата в първата част на днешното предаване. Наш гост е Михаела Джоргова. Тя е координатор на ежегодната инициатива, която от 10 години се провежда и в България. Седмицата на брака. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Благодаря. Здравейте, госпожо Джоргова. Първият въпрос, естествено, да ни разкажете за вашата инициатива Седмицата на брака. Кога и как възникна идеята? Инициативата е стартирала в Англия преди над 20 години, мисля, че от 23 години там. В България тази година честваме 10-тото издание на инициативата. Тя се провежда в 26 страни, мисля, че в момента по цял свят. Толкова от 7 до 14 февруари всяка година. Нейната цел е да обедини обществените усилия в подкрепа на брака и семейството и да насърчи семейните двойки да не взимат взаимоотношението си за даденост, брака си за даденост, но да полагат усилия, да обръщат внимание един на друг, така че да имат добри взаимоотношения, здраво семейство. Всяка година вие правите различни инициативи в седмицата на брака. Тази година има конкурс, който е посветен на това нещо. Но кажете ни преди това, какви са успехите, които вие си отбелязвате през тези 10 години? Казахте, че имате юбилей. Всъщност, спомням си още когато стартира инициативата, България беше на дъното по брой изключени бракове на глава от населението. Не мисля, че само нашата инициатива е допринесла за това. Разбира се, тази инициатива са се включили много-много хора. Известни личности. Кмета на София подкрепи инициативата преди години. Патриарха. Различните вероизповедания се включиха и църкви. Много специалисти в сферата на семейното здраве, терапевти. Въобще се случват много събития. Характерно е, това, което се случи всъщност е от някъде след 2012 година имаме 37% увеличаване на броя на сключени бракове. Това е статистика на Националния статистически институт в страната ни. Само в България? В България, да. И всъщност е насърчаващо. Също така имаше едно изследване, проучване, което казва, че 53% от българите подкрепят брака, за разлика от 37%, които са за съжителствата. Което показва, че все така има увеличаване на броя на сключените бракове. По някакъв начин надявам се, че инициативата помага, понеже това е целта, превенция. Не е идеята сключете брак, а тези, които са решили да сключат или вече са, направете нещо. Все пак да скрепят съюза си, дори да е от доста години. В този смисъл споменах вече конкурса. Кажете ни, тази година той се нарича вашата рецепта за успешен брак. И идеята е до 9 февруари, двойки, които вече имат брак от повече от 5 години, но ще ни кажете какви са другите условия, да публикуват своите истории, да насърчават други, нали така? Точно така. Точно така. Всяка година имаме конкурс на инициативата на различна тема. Имахме за най-дълго женени двойки. Миналата година беше за наследството на добрия пример. Онова, което сме приели от родителите си и ползва нашия брак днес. Тази година търсим рецептата за успешен брак. Двойките трябва да споделят в рамките на 2, 3, 4 изречения. Не е нужно да е дълго, заедно с снимка и да ни изпратят като лично съобщение на Facebook страницата на Седмица на брака до 9 февруари в 10 мисля часа сутринта. Какво прави тяхният брак удовлетворяващ и успешен? Кои са онези съставки, които помагат те да им е хубаво заедно и да се чувстват щастливи? Много ли са двойките, които споделят в предишни години? Какъв е опитът ви? Опитът ни е, че не са много двойките, но примерно сме имали в рамките на между 15-20 истории, които получаваме. И надяваме се, че тази година темата е далеч по-лека и че ще получим много повече истории. Обикновено са в последния момент. Кои са семейните проблеми, които разделят най-голяма част от двойките според вас? Това, което така са най-честите семейни проблеми е невъзможност да се решат конфликтите, раздалечаването, постепенното раздалечаване. Дори по някой път това, че самите ние не се справяме с някои неща в нас самите, в нашия собствен живот. И
Вече знаем, това води до раздели, изневери и така нататък, но често пъти именно поради невъзможността да запазим това приятелство, понеже това, което двойките най-много ценят, е да бъдат приятели, приятелството и доверието между двама души. Изследвания го доказват това. И когато загърбиме качественото време, оставиме ситуациите, стреса, живота да ни раздалечи, по някой път намирането на общи интереси, ценностите, които ни свързват, също са ключово важни. Да можем да направим отстъпки едни на други, да намерим компромис един към друг, защото не може да е само моето или само неговото, нали? Или пък аз съм прав, ти не си прав. Трябва наистина да се умеем да постигнем, така да се каже, единомислие, съгласие, дори всеки да е различен. Добре, но често ли се случва някакви ежедневни проблеми, дори битовизми да ни разделят? В общия случай, вие можете да ни кажете, защото имате наблюдения, вие сте и психолог и следите, както разбрахме, статистиката в последните години. Всъщност, много пъти наистина са незначителни нещата, за които тръгват тези спорове, така да се каже, скандали по някой път прерастват. Казват също, че неразрешени конфликти по отношение на възпитание на деца, на финанси. Но като цяло стресът в днешно време е изключително голям и често пъти ние, когато не отделим време за себе си и за другия човек, това може действително да доведе до раздяла. В тази връзка, да ви върна към темата за брака, смятате ли, че при сключен брак това помага или задържа повече партньорите един към друг? Всъщност, сключването на брак се различава от съжителството с това, че човек е взел решение в даден момент от живота си, че ще бъде с този човек. И когато ние като хора вземем дадено решение, лично сами за себе си, ние сме много по-склонни да се придържаме към това решение. Докато при съжителствата се получава едно такова като хлъзване. Постепенно ние заживяваме заедно, може би да проверим дали това е човека, дали няма да срещнем някой по-добър. И реално се оказва, че съжителствата са много-много по-краткотрайни от браковете. Но има примери, когато съжителството продължава цял живот. Наистина е така. Когато се появи дете, нещата стоят по различен начин. Много пъти при появата на дете даже хората сключват брак. Наистина това е така. Наистина има много успешни съжителства. Но като цяло статистиките са такива, че средната продължителност е 2 години, докато при брака е много-много по-голяма. Колко? Но в същото време е почти наравно броят на хората, които живеят без брак и тези, които имат брак. Как си го обясняват? Всъщност, доколкото знам, не е точно наравно. Повече... 50-те на... Не, това е, които държат 30, да се сключи. Да. Mm-hmm. Държат да се сключи. Не, да. Като мнение, да ги приемам, че са да. За брака. Тези, които по-скоро да. Приемат, да. Какъв беше въпроса? Дали този процент, как го обяснявате, нали, голям процент на хората, които живеят без брак и хората, които живеят с брак? Смисъл, пак да ви върна към това. Дали да. Това е рецепта? Пак казвам, важно е, когато намерим човека, който считаме, че това е човека, да има това взаимно посвещение, понеже редица изследвания показват, че двойките, които са в брак продължават да живеят в близко взаимоотношение, са много по-удовлетворени от живота, дори икономически по-добре и здравословно по-добре. Посвещението един към друг дори оказва влияние на нашия мозък. Едно изследване, което е направено при симулиране на удар в глезена и наблюдаване на реакцията на такъв магнитен резонанс, компютърна томография ли беше, не мога точно да си спомня името на уреда. Когато партньор държи ръката на брачен партньор, тогава мозъкът отчита много по-ниски нива на стрес. За разлика от съжителстващ или доброволец. И след това нивата на възстановяване на хипоталамуса, органа, който отговаря за възстановяване от нивата на стреса в мозъка, при брачните двойки работи изключително добре, докато при другите никакво разлика в нивото на възстановяване. Което показва, че посвещението, дори медицински изследвано, е
по-различно. Дори казват, нивата на конфликти са по-големи, на домашно насилие при съжителстващите, отколкото при брачните двойки. Да, има наистина насилие, се наблюдава и при едните, и при другите, но пак като нива това показва, че ако човек иска трайна връзка и взаимоотношение, бракът е по-добрия начин да я получи. Казахте нещо много интересно, че дори чисто емоционално и психологически ние се чувстваме по-добре, когато имаме такава връзка и когато сме се отдали на един човек с тези изследвания, да, които... Дори едно проучване в рамките на 75, над 75 години в щатите, което се провежда в няколко поколения, които следят живота на мъже, които са завършили Харвард, и на по-бедни хора от слоевете, нали, мисля, че 270 няколко завършили и 400 и пак някаква цифра така. И през този период ги наблюдават. И какво установяват? Че това, което прави хората щастливи и успешни, удовлетворени от живота, не е дипломите, не е постиженията, не е на колко конференции са били лектори или икономическото състояние, което са постигнали, богатство, което са натрупали, а е наличието на такова значимо взаимоотношение в техния живот. И всъщност показва, че това е основния фактор за удовлетвореността, докато хора, които са самотни, които и много продължителността на живота е в смисъл мотивацията им да останат живи, така да се каже, различна. По-рано умират, по-влошено здраве се наблюдава при тях. И като цяло ние сме социални същества, направени да имаме взаимоотношения. Колкото и по някой път тия взаимоотношения да са изпълнени с конфликти, да не са лесни, ние се нуждаем от тях и дори емоционално показва това изследване, че хората, нивата на стрес са по-малки, много по-лесно преминават през трудни житейски ситуации, тези, които са в семейство, тези, които имат такива близки взаимоотношения. Някои от тях, примерно, поддържат в приятелска среда, нали? Не е само, не и по някой път загубваш съпруг или съпруга. Но когато се изолираме всъщност, тогава и по различен начин понасяме стреса и различните предизвикателства на живота. Нещо интересно сега. Всички познаваме заглавието «Любовта трае 3 години». Мит ли е? Има ли наистина такива критични години в брака? Третата, седмата, десетата, казват някои, или това е заблуда? Има периоди, в които не знам точно дали са като 3 или 7, но примерно при раждане на деца, когато се ожени, когато заживееш заедно, има период на напасване, на свикване. След това, когато децата се родят, друго предизвикателство. Различните житейски периоди действително имат своите предизвикателства, включително когато децата напуснат семейното огнище. След това, когато има родители, които са застаряващи, нуждата от грижа за тях. И въобще, живота е едно предизвикателство. Серия от житейски моменти, сезони, в които имаме нужда от подкрепа. До каква степен можем да се оттърсим и до каква степен не можем и пренасяме във връзката си и съответно в брака си нашия предишен опит? Било то от семейството, от родителите ни или от предишни партньори? Всъщност това, което сме, начинът по който взаимодействаме, дори решаваме конфликти, комуникираме, често пъти е един унаследен модел, това, което ние сме видяли в нашето собствено семейство. И реално погледнато, когато двама души се съберат заедно, всеки носи своето наследство в някаква степен. И тук е момента наистина да могат да говорят, да могат да изяснат очакванията си, да могат да се наместят, защото неспособността да решаваме конфликти помежду си е една от ключовите причини да стигнем и до по-сериозни проблеми. И именно тук в нашата инициатива, в Седмицата на брака в България, насърчава специалистите в сферата на семейното здраве, насърчава всеки един. Направете нещо за брака и семейството, включете се, подкрепете го, както и вие чрез възможността да споделим за инициативата. И имаме много събития, които са безплатни по време на инициативата, с различни лектори, могат да се видят и на Facebook страницата, и на Брак.бг.
И човек да се включи, понеже е хубаво време да се замислим, да инвестираме в нашите умения за разрешаване на конфликти, за комуникация и въобще да се възползваме максимално, наистина. По-трудно ли е според вас да се съхранява днешно време семейството, отколкото преди? По-трудно е. Мисля, че е по-трудно, защото живеем в ерата на индивидуализма. На мен е това, което ми е добре. Това, което ние самите търсим. Уважение, любов, зачитане, всеотдайност, възхищение, някой да ни се възхити. Ние не осъзнаваме, че самите ние се предполага същото да дадем. И когато само мислим за това, което ще вземем, но не даваме, а любовта е даване, да дадеш нещо, да покажеш, тогава егоизма ни пречи. Именно това пречи и в днешно време. И другото, както казват, едно време, когато нещо се развали, хората се опитват да го поправят. Днес, включително и във взаимоотношенията, ние много бързо си казваме: е, това взаимоотношение не работи, дай следващото. Там, но някой казва, че лепеното никога не е толкова здраво, колкото е било преди това, все пак. В случая не става въпрос. Да, има неща, които не са същите. Говорим, нали, ако е имало изневяра, може да дойде възстановяване, но няма да е същото. Но има някакви конфликти, които не са чак толкова сериозни, могат да се преодолеят по-лесно. И в този смисъл можем да намерим подкрепа, помощ от терапевти, има специалисти, все повече двойки в днешно време се обръщат. Искам да кажа някои умения, които да усвоиме в тази сфера, вместо да си казваме, примерно единия е свикнал да мълчи, да се затваря в себе си, другия обаче пък експресивен, говори. Или обратното, мълчи и в един момент си казва: не, аз съм до тука, повече не мога. Но ние не сме направени така, че да си четем мислите. Ние има нужда да комуникираме нашите очаквания. И по някой път това са елементарни умения, които ние ги споделяме по време и на училище за успешен брак. Как можеш да се научиш да разрешаваш тези различия, да намираш сходните неща, пътя към човека. И не е трудно и можем да се научим. Така че тези примери, които сме приели, негативни примери, защото има много позитивни примери, които сме приели, те могат да бъдат отучени. Ние можем да се научим в тази сфера. Както ние се записваме да се научим на шофьорски курсове и така нататък. Колко по-важно е в тази сфера, която е нашето емоционално здраве, ние да вложим време и ресурс, да се научим как да изграждаме успешни взаимоотношения, как да подобриме нашето ниво на комуникация, емоционална близост и свързване. Вашата рецепта за успешни взаимоотношения? Моята рецепта за успешни взаимоотношения, това е наистина да запазиме, да сме най-близки приятели с моя съпруг, да правим неща, които разпават целенасочено. Да си плануваме време, ние си плануваме време заедно, да правим неща, които разпават любовта помежду ни, да не оставаме конфликтите неразрешени и какво да кажем, също и много забавни моменти. Аз искам в последната минутка да се върнем към конкурса. Вашата рецепта за успешен брак, нека повторим, до 9 февруари да. Могат да изпращат да. Зрителите ни да. Своите истории. Да. Какви ще бъдат след това наградите? Кой ще ги оценява? Всъщност две двойки ще спечелят награди. Едната е наградата на публиката, историята събрава най-много харесвания, а другата е наградата на журито. Пет двойки са Саша Кавровска, директор на Столичен дом за радостни обреди, Мадлен със съпруга и Алгафари, Нидал и Мадлен Алгафари, Мария Гроздева, световната шампионка по стрелба с нейния съпруг, Стоян Георгиев, семейен терапевт и още една по-млада двойка, Мишо и Ива Стефанови, които направихме и с тези част от двойките интервюта тази година, могат да ги видят на страницата на Седмица на брака. И наградите са прекрасни. Тридневна почивка в най-добрия спа хотел за 4 звезден на Балканите за изминалата година, заедно с безплатно участие в петото издание на училище за успешен брак. Добра мотивация. Благодаря ви за този разговор и успех на инициативата. Винаги сте добре дошла в студиото на Healthy Morning. За още интересни теми и разкази на тема брак. Благодаря. Благодаря. Михайла Джоргова беше наш гост в първата част на днешното предаване. Останете с нас, продължаваме след малко. Следващият ни гост е много интересен бизнесмен и предприемач. При нас е Даниел Бачорски. Здравейте!
Добро утро. Здравейте, добре дошли. Как сте? Добре заварили. Мисля, че никога в този живот не съм бил по-добре. Защо сте в нашата студио, предполагам? Ами на мен ежедневието ми е такова, така че и на гласата. Така че му се радвам всеки ден. По-добре от всякога казвате, но живеем в пандемия вече година. Това не се ли отразява и на бизнеса ви? Отразява се, всеки ден се отразява. Естествено, че пандемията е така с сериозни симптоми върху бизнеса, не само в нашия ми, навсякъде. Но съм на мнение, че човек трябва да се бори и да приема абсолютно всичко, каквото и да е то, и да гледа да извлича хубавите ползи от ситуацията. Дано да има такива ползи и по-бързо да ги открием. Да си говорим първо за вас, тъй като за първи път сте наш гост. Разкажете ни за своя бизнес, накратко поне, и защо бизнес за почистване? С почистване се занимавам вече доста, 13 години и повече. Защо? Стана съвсем случайно. Така че нито е семейен бизнес, който е продължил 8 поколения, нито пък е нещо плановано. Стана съвсем инцидентно, така че чувал съм, че най-хубавите неща стават съвсем случайно. Да кажем, че в моят случай така. Бизнесът, казахте, че е семейен. Как разпределяте работата във фамилията? И чия беше на вашите родители или беше идеята за създаването? Един от братята ми беше инициатор. Той работеше в такава фирма за почистване. Не особено голяма. И много за малко всъщност ме взе при него. Поработихме 2 месеца и видяхме, че има доста смисъл и реално сметка. И така лека по лека започнахме. Как с колко клиенти започнахте? С един. Първият ни всъщност клиент, той е професор Георгиев, Александровска болница, белодробни заболявания. Нашата сфера. Да, уникален човек. Мисля, че и той ни беше на късмет, така че съм много благодарен. А в момента как работите? Допускате ли хората в своите домове сега по време на пандемията, когато сме си вкъщи повече? Първите месеци и първата вълна беше по-сложно и хората имаха доста резерви на тема външни хора, но сега вече не е така. Даже напротив, почистване трябва. Трябва хигиена и мисля, че се отразява доста добре на нашия бранш. Вашите служители, изпълнявайки все пак, посещавайки различни домове, адреси тях, не ги ли беше страх също? Да ви кажа, от ден първи не. Ние, чистачите, сме свикнали да влизаме във всякакви ситуации, всякакви казуси. Така че не. Имали сме къде-къде по-тежки случаи, в които трябва да чистиме, като примерно след смърт и престой на тяло 7 дена на 30 градуса, след което влизаш да чистиш и е наистина тежко. Така че една за нас невидима ситуация, визирайки пандемията, не е толкова трудно. Лесно не е. А как подбирате вашите служители? Колко са на брой? Стотици хора работят в компанията. Отрази ни се пандемията сериозно и на тема подбор ще кажа, че последните години, откакто сме по-известни и по-големи на пазара, хората сами ни търсят. Ако трябва да съм съвсем откровен и макар нали, да звучи нескромно, ние сме надежден работодател, коректен и да си кажа, гледаме да не е на гърба на хората. Вие подбирате и своите клиенти. Слушала съм във ваше интервю, че го казвате. Защо го правите и по какъв критерий? Първите години, докато набереш скорост, естествено работиш с всички. В един момент виждаш, че както и сред хората, има такива, които не са партньорски настроени. Нали, едно е да си човек, друго е да мислиш на човека лошото. И в бизнеса има такива хора, има такова поведение и в бизнеса е грозно, защото пък всички стоят за думата бизнес, ако искаш. Което не го приемам и реших във времето, пък и в крайна сметка, след като имахме такива възможности да започнем да подбираме клиентите, реших просто да работим с адекватни хора. Хора, които ни разбират и хора, които когато седнеш да поговориш, ще се разберете. Както и в личен план, естествено, има казуси, които ако и двете страни не искат да ги решат, нещата няма да се получат. Казахте, че ви се отразил като почти всички, естествено, коронавируса през последната година на бизнеса. Как точно и как се преориентирахте в новата ситуация?
човек трябва да е много гъвкав във всяко едно отношение. В тази ситуация започваме да правим много дезинфекции, бидейки в сферата с почистването, с хигиената. Започваме да дезинфекцираме и съответно на пазара имаше много нужда от това. В момента смея да кажа, че нещата не стоят точно така, защото хората пък, крайните потребители, видяха как се изпълнява, какво. И като всичко в този живот си има вълна, която трябва да хванеш, да използваш и така. Иначе отрази се значително, спада на оборотите с над 40%. По време на първата вълна беше още по-сериозен. Там спаднахме с 80%. Това означава ли, че е трябвало да се разделите и с част от служителите си? Или не? Разделихме се с огромна част от служителите. Да, например, ако едни 500 души трябва да ги издържаш в рамките на два календарни месеца, това са много пари. Много пари, които нито има откъде да вземеш, нито пък има вариант да се получи. Затова в такава ситуация трябва да си много гъвкав и трябва да си, ако трябва да бъда много честен, думата е справедлив. Мисля, че всеки бизнес човек му се наложи и се изправи пред много големи дилеми, което пък естествено извличаме хубавата. Как да кажа, извличаме поуката и това, че в трудните ситуации човек израства и се научава да бъде още по. Казахте, че имате спад близо 40%, но има други сектори, които са просто парализирани. Питам ви, да речем ресторантьорите, какво ще кажете за тези ваши колеги? Подкрепяте ли протестите им? Как се отнасите към темата е много тънка. Имаме и ние имаме в групата от фирми. Имаме ресторант, имаме заведение. Естествено, че е трудно. Щастлив и благодарен съм, че макар и 40% в голямата компания, имаме работа и свити, но не сме смазани. В ресторантьорството и хотелиерството, ако трябва да съм честен, изобщо не знам тия хора как издържат. Много е трудно. Дали подкрепим протестите, смея да кажа, че имат право. Колегите имат право, защото винаги са на топа на устата и винаги всъщност те, ние сме виновни, че при нас са заразите. Говоря за ресторантьорството. Не е така, защото има редица други обекти, търговски, в които много добре знаете, няма смисъл да коментирам имена и така нататък, но вътре същото. То много се коментира. Всъщност това е едната гледна точка. Другата гледна точка е на медиците, че колкото повече могат да се ограничат тези пространства, толкова по-добре. И в този смисъл, мислите ли, че вакцинацията е изходът от ситуацията? Ох, това е нещо, от което аз самия доста се страхувам. Страхувате се? Ами да, не от самата спринцовка, а от ваксината. От тази конкретна. От ефекта, който би следвали ли? Знае ли някой какво има вътре? И колко време аз като един нормален човек не е лекар. Колко време е нужно, за да може да се измисли една ваксина, да се утвърди, да се тества и нещата да бъдат сигурни? Ние не знаем, но нали за това вярваме на науката? Или не? В днешно време се научих, в годините, в които работя и се развивам и съществувам, се научих, че с вярата е много трудно. Ако трябва да говоря от личен опит, освен на себе си, на малко хора вярвам. Камо ли не, има някаква конспирация, не мога да кажа каква е, не се наймам, но пък нека сме позитивни. Виждам доста хора около себе си, че го правят и че се вакцинират, така че може би не е толкова страшно. Ще видим. Тоест, когато се стигне до масова вакцинация, вие по-скоро не бихте го направили, освен ако, разбира се, няма някакво условие, например, да пътуваме в чужбина. Не. Да. Не мисля, че е окей да ни поставят граници и условия. Ако не те вакцинираме, няма да пътуваш. Окей, предпазваме света, ще се пазиме, трябва да бъдем отговорни. Мисля, че още не сме толкова осведомени и наясно какво се случва. Ако ме задължат и не ми позволят да пътувам, да, ще го направя. Ако това няма да се отразява на пътувания и всъщност на личната свобода на всяка персона, може би не бих се вакцинирал. То пак ще си бъде един вид задължаване. За да пътуваш, трябва да се вакцинираш. В днешно време се налага. Кое според вас е най-голямото предизвикателство пред хората в тази пандемична ситуация? Икономическото, социалното?
Тук съм чел много по темата. Казват, че с това едната, нали, от теориите е, че се опитват да ни раздалечат. Ние хората сме социални животни, които имаме нужда от допир, от взаимоотношения. И казвайки ни дистанция и бъди отговорен, всъщност ни разделят, с което ни изстудяват, ако мога да се изразя така. Това е теория. Знам ли дали е така? Мисля, че икономически нещата са много тежки. Всеки Божи ден ми пишат буквално десетки хора, които са много зле и които са много засегнати. Ако тук говорим само за ресторантьори и хотелиери, то покрай тях има много обикалящ бизнес, който също се смаза. Та мисля, че икономически положението е много тежко. Търсят ли повече хората работа при вас конкретно в тази ситуация? Едно от хубавите неща, които доведе пандемията със себе си в нашия сектор, това е, че много се бяха изкривили нещата. Една чистачка взимаше заплата по-висока, може би два пъти от банкер, което е безумно, защото първо се води срамен труд, второ слоя от хора, които в София основно изпълняват професията, са по-нисък. И за да можеш да накараш хората да работят, трябваше да се дигат много заплатите. С пандемията дойде и това, че останаха много хора без пари и от много различни сфери започнаха да ни издирват и в крайна сметка да преодоляват срама и гледните си точки по темата. Съответно, това е нещо, което наистина аз съм много щастлив. Много. То не е ли една бариера? И дали можем да кажем, че я наблюдаваме само в България или... Не. Бариера е, но не, смисъл, в чужбина няма. В България това е нещо, което е основно. И ако трябва да съм честен, много пъти са ми казвали, ами не искам да работя като чистач, защото може да ме види някой познат, бивш колега, съученик. Защото... Но пък на автомобилите ви пише, не е срамно да си чистач. И това е вашия слоган от началото, доколкото знам, от самото стартиране. Имам една много грозна ситуация, в която мой приятел, типично за България, ми казва, Дани, ела сега тук, уредил съм, ще чистиш едно министерство. То можеш ли, не можеш ли? То го уредил. При което аз съм чистач, ние сме двамата с брат ми работим и съм с потник и късигащи. Ние сме двама души в компанията, а не стотин. И му казвам, не мога да отида така на тази среща, защото не съм сериозен, няма да ме приемат сериозно. Не, той е наш човек, тръгвай, идвай. Отиваме, аз слизам от баничарката. Той казва, това е собственика на фирмата. Запознаваме се, при което въпросният господин казва, не. Ти ако обичаш, просто напусни, това не е сериозно. Как? Та... И отказва услугата. Абсолютно. Много пренебрежително в годините сме срещали такова поведение спрямо нас. Големи циркове са били. И в един момент, ако трябва да си признаем съвсем в началото, и мен ми беше срам. Защото от детството ми си спомням, че имаше, вървеше така едно изречение от родителите, от по-възрастните. Учи, бабе, учи, да не станеш чистач. Което сега, нали, идва от едни други времена в нашия живот, но се преодолява. Тази... След което виждаш, че всъщност можеш да живееш наистина добре. Като става въпрос за ученето, вашите служители допълнителна квалификация и обучение преминават. Колко време трябва това? Постоянно трябва да се случва това нещо, защото първо, като всеки един бизнес и ние се развиваме, има иновации. Съответно, за да можеш да работиш с новите и модерните машини, трябват обучения. А на тема хигиена допълнително и с въпросния COVID имаше много неща, които трябваше да научиме. Процедури, начин на почистване, начин на дезинфекции. Дори в елементарното, да кажем, домашно или офис почистване, има много неща, които не са просто домакинството. Съответно, всичките ни хора, когато стартират, когато започват, минават минимум едноседмичен обучение курс на терен, в офисите, след което вече започват да работят. Като казвате офиси, любопитно ми е, колко са редовните ви клиенти? Например, такива, които се възползват от услугите ви сега в пандемията за дезинфекция всяка седмица или всеки месец, или колкото често е необходимо? Ежедневно работим. Работим с молове, работим с администрации, работим с банки, работим с будки за вестници, частни домове.
сгради, малки селища, малки квартали. Почистваме от будки, завесници до селища. И клиентите са ни страшно много. Смея да кажа, че са стотици. Колко казвайки важна е стотици, рекламата за това? Аз съм човек, който страшно много инвестира в реклама. За мен рекламата е най-важното нещо, но след качеството и отношението, което имаш към услугата или към това, което правиш. Благодарение на рекламата всички разбират за тебе, но и благодарение на рекламата всички могат да разберат, че от теб нищо не става. Така че, важно е. Първо рекламата, след това показвате качество. За да стигнем до качеството, минаваме през рекламата. Но пък, за да сме стигнали до реклама, не трябват пари, които са дошли от качеството. Как виждате развитието на бизнеса ви от тук нататък? И новите услуги? Не спирам да се развивам. Човек, който рискува, за мен печели. Сега се насочихме вече и към обществено пране на болници и хотели. Смея да кажа, че бизнеса и там е много сериозен. Работим с много болници, с почти всички хотели в София. Това е нещо, което ми е много интересно. В момента закупуваме техника, механизация от Австрия, от Чехия и от Франция. Даже чакаме буквално до дни да дойде. И с много голяма и хубава база стартираме много сериозен бизнес. Още неща, това са естествено боклуците, са много красив бизнес, много хубав, много доходоносен. Работим с медицински отпадъци, преработка, мисля, че са 7-8 фирмите в България. Ние сме една от тях. Много отговорен бизнес е и хората ги е страх, като чуят боклук, но трябва да има такива фирми. Последното са контейнеровози и извозване на строителни отпадъци. Всичко това го правите вие? Имате различни фирми или как точно се случват да, нещата? Всичко е свързано. Различни. Имаме пране на килими услуга от врата до врата. Идваме, взимаме, връщаме. Всичко е много съобразено, много измислено и наистина много чисто. И съм готов да вкарам абсолютно всеки, за да погледне и да види как се прави. А имате ли смели амбиции за това да излезете извън рамките на страната или пък може би вече сте направили стъпки в тази посока? Интересно, истината два пъти съм опитвал и двата пъти бяха крах, но не заради мен или услугата, а заради посредник, на който обикновено даваш малко пари и той изчезва. Така че да, ще стане, въпрос на време. Научихме ли се българите да се възползваме от услугите на професионалисти, когато става въпрос за почистването вкъщи? Да. Или по-скоро научихме се? Да. Твърдо казвам да. Допреди 7-8 години Леля Пепа, кака ти Натка и комшийката, на която имам доверие, или майката на приятелката ми. Чистка. Или жената вкъщи, домакинята. Да, но смея да кажа, че вече услугата се ползва много сериозно. Много. Има много доверие. Фирмите се научихме, че трябва да подбираме и да носим отговорност за това, което правим. Така че да. Отиваме към края на нашия разговор. Какво си пожелавате за вас в личен план, за бизнеса ви и за какво мечтаете? Имате малка дъщеря, така че какво бихте искали, за да направим света по-добър за децата си? Много хубав въпрос. Съм ти много благодарен, че го задаваш. Обожавам децата. Пожелавам си и на близките ми, семейството ми, защото ние сме много голямо семейство. Имам трима брати и една сестра, а и родителите ми. Пожелавам си още 3 деца. Обожавам децата. И си пожелавам всички около мен да са здрави. Останалото е лесно. Най-важното нещо и може би го оценяваме напоследък все повече. И дано света освен по-хубав да бъде по-чист. Вече е. Вече е. Много благодаря за това гостуване. Благодарим ви за този разговор. Това беше и всичко за днешното предаване. Желаем ви хубав ден. До следващия път. Бъдете здрави!